Прям летите в Утригу, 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 Утригу. Фактор. Помощ ли ви трябва? Там предата гъсти бука, викам си, ще си сира тука. Събувам гащите прашни, един клон в гъза ми дращи. Първото лено пада с гръм и трясък и разтресе морския пясък. Рой муши се до гъза ми целуваха, но не го целуваха. То отде се взе една оса, там е жилна, по гъза. Ех да имах реванол, за да спра този газобол. Това тук проговорим, вие трябва с тези каски, маски, нещо, каквото има да слагате, защото... НЕ! Викайте медик. Оле! Бате, стива, чуча. Той е. Какво му е на то, бе? Къв е то, пендехо, бе? Майко! Май ви нямаш какво да направим, разбираш ли? Ми, защо да го колите? Просто като няма такова очно копеленце, като ние го заколихме, той докато заколихме. Поне пари ми дайте! Айде бе, Стеванчове! Чакай да ги охладиме малко. Да, нали има топло климатика. Да, климатика, ти климатика да охладиме. А. Приятели? Приятели? Още една патрулка на мина идва към вас. Викнал си е 10-8. Пак идва за гъза, давайте. Айде. Само леко да не се изпребиете. Как се качваме на този влак? Отреща друг влак, ме пазете се, ме пазете се! You look like a pederas. You too. You look a fat pederas. You look a fat Rus pederas. Thank you. That's a good compliment. Yes, man. You look like an old fat pederas. Igor, приятаме! Кралица Елизабет! Кралица! А баската, гледам, може да имаш и пакет в гащите, откъде те знам каква кърлица си. Тентара ти да бе. Не, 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 не! Човек, защо бе? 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 Бебо! Айде! Айде, бебо! Айде, бебче, лягай! Ай! Ут! Удри, ме, не, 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 стой, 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 няма съм отзад, стой! За нищо го няма, же! Ама вие ток ни за нищо го нямате! Еми, нормално! Да, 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 да. Той тука не ма би толкова силно. Май падай тога! Това е The Ultimate Meta Gaming Tool. Вижки! Вижки! Кажи ми, че ме виждате в момента. Абе, гледай ги! Ей! Гледай ги, бе! Вижки! Това сме скрили до кашоните и сме ние. Ние сме, да, бе. Готови сме, докторе, молим ви. Без да се удрите в моста този път. Шотка ти просто. Те падат като талпи. Абе, какво става? A few moments later. Ще падна, бе, доктор. Е, некои. Може да 10-78, 10-77. Скачайте, скачайте! Застава!
фана от колата между другото. Hello, Mr. Broker Oliver, I'm Kiros of Cement. Now, I want to buy a mod from you, man. I'm here for you. I mean, where to go? Oh my god. Do you hear me? Are you hear me? Oh yeah. Speak English, yes, very good, I know. Go to Miro Park and sell me Автомивка now. I kill you after the Автомивка sell you. Oh yeah. Do you understand me now, man? Ей! Do you understand me? Добре, то! Ще детонира. Майко. Сега ще сними, ще кача в Твитъра, стой! Ей, ще кажа, че се срещах с кралицата, не бой се! Давай! Взех наркотици кога... О, бе! Коя деш бе, мухло? Коя деш банката обрах ти ядеш бе, църву? Сулетки. Тапанар, нешки сулетки ще ти дам е са като дойде. Сулетки. Нешки сулетки ще ти дам. Владимир! Чухте ли Скуби-Ду, бе, мате? Чухте ли Скуби-Ду, бе, мате? Къде се губиш, Игоре? Е, тука съм, къде да се губи. Абе, що ходиш на бягаща пътека? Аз ли бе? Да. Кова е бягаща пътека, бе? Бане, те знам, въртиш тука. Така да, така нещо. Колко, господите, колко? 15 свирка, 20 чукания. 15? По? Ще плащаш ли? Аз с без кондом. Без не може. Е, айде те, аз шефа съм гъпан. Цена. Аз съм къпан. Опасно. Нема гъбички. Много опасно, то не повтаря. Мрез. Не може. Трябвайте с кондом. Двойна цена, бе. Ще плащате ли с тръгвата? Двойна цена. Значи 45 за двамата 90. Заповядайте. Мога да измислим намерение. Няма проблем. Ние сме богати бизнесмени. Ми трябва. Гор ръцете. А, Тони Стораро ли е това? Ах, Тони Стораро! Ей, палачо! Тони Стораро, цяла вечер за тебе ще пея, за тебе ще живея и за тебе ще се разлива алкохол, Мишко. Майко! Кочвес. Ох! Той момче, колата му вдъг и не прича. Махаме се! Скачай! Много се отстромен, бе. Мата, само си ми борнал колата, гърмим. ЗР-150. Типа, аз не обичам. Това кошни, бе. Не, бе! Чакай! Майто! Изключително. Ехе! Не! Ох. Да, подигравай ми се. Оу! Аз съм като куршума Рекси, въртле. Ох, майко! Какво става? Майко! Я гледай. Вече научих да контролим въздуха. Гледай си. И това беше за всичко от този стрим. Благодаря много, че присъствахте днеска. Време да си ляваме. Благодаря ви много на всички, че бяхте на стрима. Живи, драги, бате, чува се. Наистина много ви благодарим.